Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт да разгледаме. Последно кога го правих, нямам никаква идея, но май беше предния или по-предния месец. Включваме това ми е една от любимите поредици, тъй като по този начин можем да си подберем хубавите модове и тези, които не ни харесват, просто да не ги включваме, а с останалите да си направим един изцяло модифициран Майнкрафт свят. Както сте видяли от заглавието, днес ще разгледаме мод, който е свързан с различни животни които са доста, а аз ще ви покажа последните няколко пача, които са правили. Иначе казано, най-новите животни, които са добавени наскоро. А вие ако искате още от поредците на Майнкрафт да разгледаме, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако желаете да разгледам мод, който не съм, може да го напишете долу в коментарите. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и към банката, за да ме следите всеки ден. Напомням ви, че днес от 16.00 съм нажила в Facebook, страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay, Minecraft пакта и още други. Така че не изпускайте днешния стрим. Най-вероятно ще има и раздаване. Така че, за да разберете какво е то и да се запишете, елате на стрима. А сега да започваме с първият моб. Който е Кафяво Гризли. Ха! Я го погледнете само. Това гризли разполага с 40 сърца и 4 атак демидж. Майко как фичи. Обикновено може да го срещнете в гористите райони на света. Освен това, той има иммунизация, която го предпазва от нокбек. Което значи, че ако разполагате с такъв енчат на вашето уръжие, вие няма да го помърдете дори сантиметър. Самото гризли по принцип не е агресивно, но ако го доближите, твърде много ще ви атакува. Което се води за самозащита. Интересното при тези мечки е, че могат да бъдат опитомени. Само, че за да го направите, процесът е малко по-сложен от обикновен моб. А, трябва да му хвърлите. Питата! До сега сме свикнали да му го слагаме директно в устата на животното. Само, че при този мод ние трябва да му хвърляме самия предмет. Така... Айде, бе! Мале, даже се свини, вижте го целият е мед! Яш, гудзо, яш. Така. Ако мило, ще го изяде ли това цялото? Така, след като изяде питите, ще му хвърля и малко сурова пастърва. И се надявам опитомяването да се получи. Маля, колко му хвърли, Вече, да му го взема. Той ще даде до утре. Така време е да му хвърли малко риба. Хайде, Мечо, знам, че искаш. Ето, опитомих го! Уху! Най-добри приятели за винаги. Сега, мога да те яздя. Еха! Ди! Ма чакай малко, ти си много бавна. Добре, но поне пък си доста здравичка. Имам си мечка и мога да си я яздя без да имам седло, което е бомба. Следващият моб, който е от новите, е Friut Shark. Тази така злобно изглеждаща кола разполага с едва 10 сърца. Доста бавничка е и не вкарва кой знае колко много кръв. Лошото при нея е, че когато ви захапе, след това получавате ефект на кървене. Който малко по малко източва вашият живот. Интересен предмет. О! Сега май се подгони за атака. Интересното при нея е, че се открива в дълбините, и освен това, любимата и храна са сепите. Но, както видяхте, тук-що изяде и една пастървичка. Нещо, за което тя може да ви бъде адски полезна, е, че когато убива разни животни във водата, може да й изпадне зъб. И заедно с тези зъби може да направите ето този щит, който се нарича Shield of the Deep. Какво прави този щит? Той ви предпазва от нараняване на точно такива животни, които ви предизвикат кървене. Така че ако намерите такава акула, не бързайте да я убивате. Оставете я преди това да убие нещо или просто и докарайте някаква храна. А, ето, рибката, която тук ще уби, изплува най-отгоре. Ха-ха! <съща> За следващият моб ще трябва да отидем в енда обаче. Така че, нека го намерим. Трябва първо да се отървем от дракона, тъй като мобът, който ще спаунем, а, е на принципа на дракона. В смисъл, води се нещо като бос, въпреки че... Ма е доста по-слаб от него, не съм сигурен. И този моб, който ще видите сега, не се намира свободно, а трябва вие да си го спалнете. като си има определен начин. Ела, тука бе, Онуфри! Ела, Дракончо! Мисклик! Па! Така! Мъртъв е! А и после, за да спалнете този червей, да точно така, гигантски червей, ще ви трябва ето такъв мистериозен червей, който да хвърлите в нищото, само че него не може да го намерите никъде, а трябва да вземете ето това нещо, което също си нямам на представа откъде се взема и да поставите една ларва вътре в него, след което трябва да изчакате и вуаля. Лале, то директно го хвърли. Бум! Спауна се, ето го и него. Погледнете само каква е анимацията на този звяр. Разполага с 15 сърца на тялото, но главата му е отделна и разполага с цели 80. Освен това, както виждате, може да се в портал, през който може и вие да минавате. Уха! Брутално, а. А. Атаките са му доста силни, но. Остана бе. Минал от тук и се изряза половината. Хлад! Нямам идея защо. Та. Да. Атаките са му доста силни, но докато съм на Креатив, няма да ме атакува, така че. Нека минем на Сървайвал. Ето така. Олеле! А, добре. Телепортира се, помислих, че директно почва да ме стреля. Ето ги атаките. Те се разпръскват. И след това директно идват към мен. И Саш умра. Найс. Nice. Да, както видяхте, атаките му се разпръскват. И след това директно се чарджват към вас. Което не знам как можете да се измъкнете, освен ако не се заобградите. Нека се върнем сега там, за да довършим нещата за него. Здравей отново, приятелче. Uh, нека си сложа фул диамантен сет, за да ви покажа и другата му атака, която е чардж към вас. Сега поне съм подготвен. Така. Ела ми бе, приятел, давай, стреляй бе сега. Да те видим. Маля какъв си малък. Как успя да си отрежеш половината тяло? Я да видим дали ще успеят да избегна атаките му. Ето го! чарджна се към нас! Добре! Ох, този път съм доста по-добре от преди. И като цяло чарч е по-силна от кристалите, така че по-скоро да се пазите от това той да ви докосне, отколкото тези топки, които изстрелва. Нещо, което искам да ви покажа, но не знам как ще се случи, ако го щупите по средата, той ще се раздели на две. Но тъй като нашият вече е адски къс, нито мога да го заклещя така, а, нито май ще успея а, да го накълцам на две. Ох, мале, почнаха ендърмените да меритат. Ужас! Няма да се опитвам, че това може да ми отнеме цяла вечност. Какъвто е къс, как успя да се скъсиш такава е. Но, ако се целите право в главата му, директно умира. Така че не се целете толкова в тялото му, колкото в главата. Ти не че ще стане лошо, ако стана два. Така, когато убиете това, приятелче, има шанс да ви даде неговото око. Така че до някъде е по-добре да го сплитнете на две, до някъде не е по-добре. С него може да направите няколко изключително полезни неща. Ага, само че крафтинг рецептата не бачка. Та, може да направите ето това което прилича на кирка, но по принцип, ако сте на survival, не може да щупите абсолютно нищо с него, защото той служи за съвсем друго нещо. Това нещо отваря портал до последният ви сетнат спаунпойнт. Така, задържате десен бутон, чакате, чакате, чакате да го изкопае и съвсем след малко ще се отвори портал. Ето го и него. Като това нещо може да го използвате едва 20 пъти. Ето, спалваме точно до леглото. И това е временен портал, който да речеме, може би до една минута ще изчезне. Така че трябва да го използвате разумно. Освен това, не само вие, ами и мобовете и хората около вас могат да го ползват. Така че внимавайте да не си докарате крипара. Аха, една минута, ама друг път. За доста по-малко време. Видяхте за около 20-30 секунди. Не, ме, не, ме би! Гаден ендърмен. Всъщност тя рецептата би трябвало да си работи, просто аз съм объркал предметите. Така, трябва да добавите ето тези двете, а не това. Това е нещо, което сега ще ви покажа. Ето така и да. Работи си рецептата, а за да направите ето това нещо, ще ви трябват само ето тези двете. И какво прави това нещо, може да го поставите където си поискате. След което, ако добавите една ръчка, това нещо започва да хапе. Като атакува, абсолютно всичко, което го докосне, така че може да го използвате като защита за вашата къща. Погледнете, хруска много тежко и безкрайно. Така че ако поставите ръчката от вътрешната страна и го активирате, това нещо ще бъде убиваща машина. И един от последните мобове, който ще разгледаме, е Мимик Октопова, който е повече от брутален и направо скандален, мога да кажа. Ето така изглежда това наше приятелче, което е с 8 сърца и може да бъде опитомено. Така, нека го направим. Опа, готово вече е наше. Така, какво по-точно може да прави той, както тук още видяхте, може да си слага камуфлаж. Освен това, може да го слагате на мод, който да ви следва. И освен във вода, той ще ви следва и извън вода. Ела тук, приятелю мой. Така, погледнете го. Айде бе! Насам! Идвай! Давай, отиваме на пътешествие! Така! Този моб може да оцеле изключително дълго време извън вода. Нещо, което обаче трябва да му давате, за да оцелее, а не да се мъчи, са слайм топки. Ето така. Тя му служи нещо като за храна и вода заедно. Така че трябва да си набавите слайм топки. Освен това, имате опция да го сложите да стои на едно място. А е така да си шава или да ви следва. Този моп съм сигурен, че доста бързо ще ви стане любим, след като ви покажа с какви умения разполага. Както видяхте, може да си слага камуфлаж. За да стане това обаче, трябва да разполагате с инк, а именно мастило. И когато натиснете а, с десен бутон върху него, той ще стане като блокът, който е под него. Но, далеч това не е най-якото. Абе, стига си става от такова, бе. Този моб може да имитира. Не случайно се казва Мимик Октопод. Ако му дадете Пъфърфиш, той ще започне да имитира Пъфърфиш. Погледнете го какво сладурче ако му дадете Гънпаудър, той ще стане Октопод. Крипър! <съща> Мале, погледнете го. Я излез отвън да те видя. Содор такъв. Даже ходи! Вижте го! Майко, не! Това е нещо брутално. Опа, там нещо не успя да мине и малко го телепортна. Това е просто брутално. Освен това, може да го превръщате и на Гардиан, като му дадете ето такъв шарт. Здравей, приятел! Само, че трябва да го вкараме във водата, за да се държи като такъв. Защото не само изглежда, а и, както видяхте, се държи като такъв. Флес! Гледайте го! Промени си формата! Ехехехехе! Е е е е. Мале, топ си, приятел мой! И, разбира се, ако искате да му махнете каквато и да била форма, взимате едно мастило и натискате десен бутон върху него. Нещо, което октопода би трябвало да прави. Когато има. Зомби или каквото и да било е в а, форма на крипър или някое от другите, той да използва неговото абилити. Давай! Давай! Атакувай го! Ама зомбито бяга! Стой, не бягай! Стой, не бягай! Давай! Покажи му кой си! А, само го сплаши. Абе, защо не иска да гръмне, бе? Защо не го взривява? Ах ти, безполезен Октопод! Само го предупреждава. Но не го взривява, нямам идея защо. Би трябвало да го убива. Проблема е, че тези мобове са пуснати преди 4 дни и не пише буквално почти нищо за тях. И информацията съм я вземал, откъде ли не. Така че си нямам идея защо не го взирвява, а само го предупреждава. До тук ще приключваме с днешното мод ревю. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още подобни мод да не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.